Лиглю. Слушай, малко. Здравейте, приятели, добре дошли в още една реакция на Hell's Kitchen сезон 5. Няма да бавя много това интро, защото в предишната реакция не видяхме на края на епизода кой е изгонен всъщност шефа, какво се случва на номинациите, пък и дали наистина е имало елиминация. Така че супер много ви благодаря за търпението, за това, че изчакате да направи тази реакция и се надявам винаги да се забавлявате. Нека да започваме. Днес единствено Станислав имаше гръбнака да каже каквото мисли и да критикува Вероника очи в очи. What? И беше прав. Респект. Сини. Да, шеф. До миналата седмица категорично беше един от фаворитите. Влезе в Hell's Kitchen като генерал на парад момче. Кво става с тези момче? Всеки има лоши дни, шеф. Апатия, грешки, премирение. Не виждам онзи ентусиазъм. Не виждам предишното ти самочувствие. Не виждам моя Теодор. Свикнала си да не разчиташ на другите. Да се оправиш сама и всичко да е в твои ръце. Както ти си го представяш. И това най-ясно си пролича днес. Видях желание, емоция, живна. Благодаря. Клавдия. Да, шеф. Именно това желание те спасява. Теодор. Да, шеф. Свали курката. За мен беше чест. Hell's Kitchen приключи. За мен беше чест, шеф. Надявам се да не се чува твърде силно дъжда, защото Чеф Ангелов като изгони Теодор и започна да се изсипва един порой навънка. Ръцете горе тези от вас, които мислите, че трябваше да изгони Клавдия преди Теодор. Да, аз също. Ръцете горе тези, които някой от другият отбор, който в момента не е застрашен, толкова много се издъни, ама наистина се издъни, че заслужаваше да бъде изгонен, пак си вдигнете ръцете. И в момента, като съм ударил пауза, виждам точно Вероника там на задната редичка най-вляво, която си беше стигнала багажчето. И един супер можещ, ти знаеш готвач, в първия сезон, когато правихме реакциите, именно за Станимир говоря, той също си беше стигнал багажа. И шеф Ангелов Ком беше казал, като ги беше извел напред, даже не помня също кого беше номиниран ния вечер, и беше казал, чувам, че си стигнал багажа, ми ти наполовина вече си се предал. Ти даже си се предал тук пред мене. И шеф Ангелов му каза, ти щом вече си се предал, напускай шоу. Разбрах, че вече си стегнал багажа. Така е, шеф. Щом си решил си ходиш, аз съм последен човек, който ще спира. От готвачи, които се отказват, от готвачи, които се предават и обичат да се вкарат в ролята на жертви, нямам нужда. Свали кофката. Правото ви е, шеф. Абсолютно. Благодаря за всичко все пак. Е хубаво, що не го каза това и на Вероника? Стрелял съм с пушка, само на събори. За първи път ще стрелям с истинска. Заради ли го, бре? Да, шеф. Не по мен, по консервите. Никога, шеф. Славно да ти искам! Ева, това ще бъде просто някаква борба за надмощие. Т.е. за да спечелим някакво предимство в дневното предизвикателство. Аз предлагам направо да прескочим към него. Но интересен факт за мен, аз съм стрелял с истински пистолет. Много е яко. И може и подобни мишени, да речем от малко по-голямо разстояние. Ако искаш да отида да бутна една? Чакай, гай. Али бе! Предпазите ли мъдни са? Ще концентрай се. И па чакай по-бурен вял. Край! Играта приключи! Категорична победа за червените снайперисти! Днес ще готвите за ловците. Ще им сервираме три дивечови специалитета. Шиш от еленско контрафиле върху пърленка с млечен сос и ловджийска салата. Еленско сърце и дроп, задушени с зеленчуци върху картофено пюре. И хрупкав пътпадък с ловджийски сос.
Отборът, който първи изпълни всичките си поръчки, печели. Победата е равна на почивка и имунитет. Загубата ви изхвърля на арената срещу звездите. Ако искате да си запазите куртките, трябва да ги победите. Ясно ли? Да, шеф! Червени? Да, да, шеф! Вие си спечелихте предимство. Ето какво е то. Сините трябва да издадат по 10 порции от всяко ястие. Вие само по 8. Заставите по постовете, нас кои идва с поръчките. Както в едно от причините им предизвикателства, т.е. общо едните ще трябва да изнесат 24 ястия, а другите ще трябва да изнесат 30 с цели 6 разлика. Аз мисля, че това ще окаже огромно влияние, но нека се пак да видим как ще се справят с тези продукти. И като цяло ще ме интересно да им видя заготовките, защото това контрафиле и тези сърчица, просто като чувам, нали, какви неща ще им готвят, да, някакви елементарни са, но не знам, просто към готвач, към такава гледна точка, искам да видя как са им ги опаковали, как са им ги разфасовали, или бога ми, дали те първо ще трябва да го правят. Ако те първо ще трябва да го правят, просто не виждам как ще се правят. Освен с пътпадещата, там може да има до някакви шанс. Хора, кой какво прави, да не се окаже, че някой... Значи аз беля картофите, пътпадъка ги реже. Поястия, значи имаме това, което е с питката. За питката имаме шишчетата, някой прави ли шишчетата? Аз правя шишчетата. Картофите някой прави ли ги? Кои? На картофите. Бели, ми сега ще режем. Тия картофи няма да ни стигнат. Всичките ли са тия картофи? Спокойно, бе! В никакъв случай не хвърляте тези ципи. Използвайте ги за нещо. Използвайте ги за да си направите някакъв бульон, ако искате, или пък просто ги запържете, за да, или пък ги изпечете, за да може, нали, да хванат този загар и да придадат малко повече вкус на нещата, които ще овкусявате или с които ще правите сос. Аз павлин за мен навън, аз съм на тигани, павлин е на жар. Кой ги направи тия перфектни шишове? А, шеф. Браво, бе, Иване. Благодаря, браво, шеф. Точно така. Шеф, трудно някой може да се прави по-добре от мен, но да видим. Червени, да, шеф, шеф. Само ви покажа до момента сините заготовката им как изглежда. Съвършено. Да, шеф. Внимавайте, имате предимство, макто гледах темпото. Да, не шеф. Чувам никаква комуникация, всеки си прави нещо за себе си тук. Окей, Виолета, там виждахме как приготвя тези питчици, които ще бъдат самите шишове, които в момента държи шеф Ангелов за другият отбор. Но става малко банално. Преди вземаше на Васил кебапчета и ги показваше на другият отбор. Сега пак показва на Иван перфектните шишове. Клавдия! Да, шеф! Ева при мен! Питките трябва да почнем. Скарата вече е заредена. Пътпадъците са на ход. Пюрето е почти готово. Колко време за издаване на първите чинии? 7 минути, шеф. 7 минути? Да, шеф. Искам да си като линейка, да хвърчиш по постовете, да ги контролираш и да ме информираш през 2 минути. Има ли забавяне? Няма ли? Днес ще съм като пожарна. Ох, ти въобще няма да ти коментираме тебе. Ще коментираме нещо друго, което Виктор прави, което е далеч по-важно в момента. И то е това, че режеше картофчетата на прекалено древни парчета, нещо в тия дневни предизвикателства, които трябва да жертват качество за сметка на времето. Което като цяло аз въобще не подкрепям, защото на колкото по-малко парчета разрязват своите картофи за пюре, например, когато ще ги варите, толкова по-воднисти ще станат. Защото водата ще проникне, нека така го кажем, на повече, на по-голяма повърхност, на по-голяма площ. Колкото по-малко са парченцата, да, по-бързо ще се сготвят, по-бързо ще се свареш, ще може да направите пюрето. Но какво пюре ще бъде то? Така че едни от най-добрите рецепти дори не използват и вода. В смисъл за картофено пюре. Просто печени картофи, цели, когато ги увиете във фолио, с малко солчица вътре, нищо повече не им трябва, на 180 градуса, за колкото време е нужно, вече когато отворите самото фолио и когато видите картофа вътре, той е напълно сух. Никъде, освен собствената му пара, не е играла роля, за да го направи по-воднист. И след това, като го преминете през онази голяма машина, която се нарича Райсър, и като добавите супер много краве масълце с прясно мляко, и става едно от най-вкусните картофени пюрета, които някога сте пробвали и дори не се използва вода. Но както и това беше просто леко техническо отклонение и ги разбирам, смисъл, може би аз бих направил също нещо на тяхно място при подобни условия. Бързо, бързо, бързо да изкарам! Да. Клавдия, научи се първо да контролираш твоя син и тогава нас. Правя една проба пътпадък сега аз. Давай, давай да започват! Направо ги пържи пътпъде си, изобщо ги пробвай. Добре, добре, Клаудия, слушаме, изпълняваме. Асен блъскаше кравето масло при картофите, които вече са сварени. Червени, кой отговаря за картофеното пюре при вас?
Около 15 минути, шеф. Кой отговаря за картофеното пюре? Да, шеф. Ти? Да. Пюрето на сините вече е готово. Окей, шеф. Да, шеф. Завира водата. Завира. Ще дадем газ. Ами да, дайте газ. Работя. Поглеждам назад, поглеждам пюрето, в същото положение си. Продължавам да работя, поглеждам отново пюрето отзад. Няма варене на тези картофи. Куче не е, бе, Момчета, изтичаш ли 7-те минути, моля ви се? Защото ние загряваме мазината, колко служа? Препюрет от тази страна, може да гледаш какво става там. Я съм блъска сега и млякото. Моля те, бързо. Спокойно, идва всичко. Не виждаш каква скорост работя. Ти си се концентрирай също върху това, което правиш. Асене, ти се докъде си? Пюрето довършваш. Да. Надеждаш ли пътпадете? Да, бе, гледам ги. Добре. Така странично ви споменах с тези картофи с пюрето като цяло, но той пък и шеф Ангелов тръгна да говори за него след това. И, о, познайте какво, пюрето на сините е вече готово. Еми, добро утро, много ясно, че е готово, като са нарязани на такива парченца и то става супер кашкаво и гадно и воднисто и сега Асен му блъска тия неща и го връща отново на огъня. Не, не, това не се прави, защото продължавате да активирате нишестието вътре и накрая стане едно... Както и бе. Просто качеството се губи. Първи порции за сините! Града! Града, сини! Всички тука, бързо! Бързо! Кой го пендър издаде пюрето? Аз шеф го издах. Иване! Да, шеф! Прекаляваш! Ето я мострата! Питка, сос, месо, салата! Шеф. Иване, не видя ли къде ги сложи тези шишчета? Това пюре е за мен, не за теб. О, не мога, бе, нали питката беше с първото, нали беше с шишчето, а пюрето беше за второто, тези сърчица, а третото беше ловджийския сос с пътпадечето. Хора, не, това е стреса, не може просто да имат три неща в менюто и те да не са ги запомнили. Отказвам това да го повярвам. Просто стреса в момента си оказва влияние. Мацоев дърпа пюрето, изважда го отвън, изсипва водата. Ти провери ли картофите, сварени ли са, не са ли? Станко! Имам проблем с пюрето, казвай. Не са сварили картофите. Картофите не са сварили за пюрето. Говори. Дай. Слагай вода. И да го вариме, и да не го вариме. Тая си е. Няма да се оправи. Мисия невъзможна. Издънка. Иване! Да, шеф! Какво правиш, момче? Паднаха, шеф! Кой е виновен? Пак Иван. Пътпъдъкът ви е перфектен! Има еднопосочен билет към масите на сините! Дай 4 пътпъдъка и 3 шиша за сините излизат! Добре. Виктор, слай тука! Шишове ли искат? Еми, браво на тях! Тук като червените се още се опитва да се направят картофеното пюре. То ще им излезе през да не ви казвам кое е Мартине. Не, че ти си виновен, ама както и да е. Нека само обаче за няколко секунди да апришейтнем Наско как добре върви от този сняг и е хванал големия поднос само на няколко пръста и го носи. Аз не мога като него. Аз му се възхищавам. Ева, преди съм правил нали, някакви комплименти на човека, ама причи си, че е професионалист и няма отричане. Пробваме една порция. Да, ще сервираме 7, ако другите са добри. Пробай пътпъдъка. Пробай. Кажи ми, вкусен ли е? Сол? Добре се изпържу. Супер е, шеф. Супер е. Хрупкав. Гарантираш? Гарантирам, шеф. Добре. Рагуто също е чудесно сготвено. Благодаря ви, шеф. Първите 7 порции идват и за вас. Първата порция. Пърленка с шишове за червени. Мостра. Пърленката изглежда доста добре, няма да ви лъжа. Порцията е чудесна. Браво, поздравление. Давайте. Браво. Давайте, 8 бройки от това. Червени. Да, кой прави лучената салата? Кой прави лучената салата? Даше. Чудесна е. Браво, Вероника. Благодаря. Топ. Червени. Даше. При вас не съм издал нито една порция сърца и дроб. Нито една! Кой отговаря? Какво направи Мартин? Я да върнем само няколко кадъра назад. Съдържанието от тази чиника, която са някакви пластмаса, там или добре, това е някаква дървена.
за еднократна потреба. Точно както беше пред него, той си я взе и я изсипа отново в, нали, в някакъв тиган, вероятно отново да затопли. Значи, тия трикове на мене, няма как да ме обикнат. Не се сварят картофите, шеф, добавихме още мляко, похупихме го отгоре, обаче е слаб огъня и не може да се свари напълно. Как в едната каравана се сваряват, другата не се сваряват? Как стана това? Ходи тогава си ги вариш в синя каравана. Един да отива в синя каравана. Дайте пюрето! Мартин, я ми напълни вода тук, брат. Не, не става! Сини! Сини! Започвам с лошите новини! Червените вече издадаха всичките си порции пържен пътпъдък. Е, шеф Ангел, това абсолютно нищо не значи, но бърнете внимание какъв хаос. Майко, мила, питки, сос отгоре. Некво рагу, Виктор загребва пюрето на сините, отзаде Мартин пълни вода за някой от отбора на сините, пък се сложил неговото на котлона да завира. Но това, което първоначално иска да ви кажа за шеф Ангелов е, че няма почти като цяло никакво значение дали един отбор е издал половината си пътпадъци или все още не е започнал. Защото това е ястието, което отнема най-малко време. Просто те са им готови, транжирани, частите, които им трябват. Те трябва да ги вкусят и да ги изпържат. И нарязаните зеленчуци, които са всъщност отдолу, ми служат за гръгу, просто трябва да ги вкусят също тях и да ги метнат на тигана. Това е всичко. Венелин? Да, шеф! Ела при мене. Да, шеф! Еленското е абсолютно шеф. Кърваво и сурово. Да, абсолютно, да. Кой го е правил това? Павлин, шеф. Павлин, ми ходи му, кажи да го изведе. Шеф! Шеф! Станислав, да, отлично! Шеф. Такива благодаря, порции шеф. Чакам от вас. Благодаря, шеф. Още една порция шеф, шишове за червени. Съпвайте, шеф. Санко? Да, шеф. Това са поредни две порции сърце с дроп от теб. Чудесно, хубаво пюре. Благодаря, шеф. Рагу. Благодаря, шеф. Айде. Шеф, даваме една чиния бонус. Сини, остават ви само две порции давай, шишове. Ари, бе, по-дързо, две порции са. Давай, следващия. Магданоз. Магданоз. Венелин. Да, шеф. Къде е пържения лук? Подробно да ви кажа, смисъл 3 ястия, поне този път шеф Ангелов не махна да речем картофеното пюре, защото имаше забавяне от едната кухня, както направи предишния път, не случайно господината с кебащата и кифтята, боже, като махна пържените картофи, просто... Но нека сега да видим червените, като се изправят срещу звездния отбор, какво ще имаме подготвено и за тях. Готови ли сте за екшен? Да, шеф! Радвам се! О, знаме тая игра, преди сме я виждали. Залогът е 2-1. Ако паднат червените, ще номинират двама. Ако загубят звездите, една от тях полита като комет. Телешко бонфиле, пилешки сърца и фазан. Три прекрасни протеина с един голям проблем. Нямате други продукти. 18 продукта, които се повтарят от ляво и от дясно. За да си ги вземете обаче, ще трябва да ги оцелите. Всеки отбор ще има точно 10 минути, като играта е щафетна. Нищо вегетарианско отново няма, отново месища и дивечи. Така че, каквото си спечелят те, това ще използват за готвени. Разбира се, ще имат и помощни продукти, нека не забравяме. Това много път сме го виждали в предишните сезони, аз само от начало ви казах. Този път те ще трябва да отварят отново купопаците. От едната страна, както и от другата, когато имат съвпадения с продуктите, ще си ги занасят обратно към масичката и хората, които съберат повече продукти, по-добре за тях, защото ще имат по-голям избор с какво да комбинират своите ястия. Червени! Да, ще имате 10 минути! Газ! Здравейте! Сушени домачи! Сушени домачи! Снимай! Такъв късмет за първи път в Hell's Kitchen! Моркови! Паста! 12 полента. Полента! Много добре! Картоф! Съпадение картофи! 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Край! Времето ви изтече. Гледаме. А чакай, там ли избра, добре? 9.15. Боровинки, ти какво? Борис. Нямате съвпадение. Паста! Айде ги! Давай, взимайте! Те са шугуват. Матерното пюре. Кашо? И за какво ни е това кашо? Давайте! Уиски искате ли? Поне нещо да има. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Имате 45 минути. Готвим! Да. Присила. Така. Взимаме те си. Така. С Мартин и Мацоев хващаме фазана, разпределяме си задачите. Мартин хваща протеина, аз правя соса и хрупкавата кожа. За Мацоев остава ориза. В самото начало, когато видях фазана, реших, че аз трябва да направя моята любима френска супа. Много често я правя вкъщи и винаги много се харесва на всички. Слушай сам, полентата, сърцата, полентата. Гъбите от тук ще направим като гора. Хубаво. Сещаш ли? Правим. И после тук с поша ще има малко отново от полентата. Така. Има също пастата, и... Пастата къде? Нямаме паста. Оглеждаме се наоколо и се оказва, че никой не е взел паста, която е задължителен елемент. Решавам да я вземем въпреки риска, защото имаме вече полента, но това е задължително да присъства в ястието. Ага, добре, значи ако аз съм разбрал правилно, те ще комбинират и паста, и полента, и сърчицата в една чиния. Нямам търпение да видя какво ще сгубят. На този етап няма какво друго да добавя, освен че при заготовките много ми харесва Кристиан, как е оформил телешкия стек. И той също така мисля, че е в един мини отбор сега с Винелин. Мацоев е в отбор фазан, но оризът, който му е поверен, е на път да стане преварен. На условия ли в по-широко да ни се сготвя? О, не така! Изглежда на пюре. Мацоев имаше да прави само ориза. Поглеждам го, а той е на каша. И някаква билка може да се ожидава. Имаме проблем с ориза. С ориза? Какъв? Ами, на туткал е. Трябва да мислим как да го спасим. Хора, дайте цетка! Ето цетка! О, стар трик в кухнята, когато нещо се презготви, особено ориз, и се слепят всичките зранца, да го преминем, т.е. да го премием, за да може да мине студената вода през всяко зранце, да може да ги отделим, за да се спаси по някакъв начин. Ама ще се измие вкуса като цяло. Ориза няма да има вкус на нищо, той просто ще бъде измит въглехидрат. Остават ви 30 секунди! Ориза, скале, рига, вътре в мисата ли? Още да го бъркам ли, или това е достатъчно за сос? Давай. Да. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край! Ръцете горе! Ние сме се постарали на макс, креативни сме. Вместо 3 чинии направихме цели 4. Надявам се шеф да го оцени това нещо. Ах, колко приятно ме изненадаха. Дори не разбрах от кадрите, които ни показаха така набързо. Но аз за сега не смятам да добавям каквото и да било. В повече детайл ще се струва, когато ги представят на самия шеф Ангелов, заедно да обсъдим какво ни харесва и какво не. Руксана, да. Презентирай. Тук имаме сърчица, направени по супер българска рецепта, традиционна за България, сърчица с масло и лук, баничка с сиренце ли беше? Това е сирене, кисело мляко и яйчица. Хрупкав лук. Полентата е чудесна. Имплементирали сте морковите, за които се борихте на истово 10 минути, но вътре са в чинията. Добре вкусени, свежи, хрупкави. Станислав, презентирай за червените. Шеф, полента, горски гъби, сърца и паста. Сърцата перфектно сготвени. Благодаря, шеф. Качамака, поздравления, топ. Гъбите, изключително вкусни. Но имам два проблема. Тази паста в този вид, какво правиш чинията? Два въглехидрата с съвършено еднаква текстура. Какво ви хрумва друго? Какво можеш да направиш с тази паста? Изпържена в олио, да стане хрупкава. Искам аплодисменти за Мацоев. Точно така. Чекайте, имате две текстури. Качамак, мек, нежен и хрупкав чипс от паста. Топ презентация, лоша организация. 1-0 за златните, браво! Браво!
Или пък да направят хрупкава полента. То ако не е едното, ще да е другото, което да трябва да бъде хрупкаво. Не знам, тия продукти, които бяха подбрали, някак си подхождат си, но разбира се, не би ги комбинирал несесерили с сърчицата. Деси, Камелия, трябва да изберете кое от двете ястия да оставите. Точно така, трябва да изберат само едно. Аз нямам. Може да се допитате до отбора. Колеги, давайте паста. Просто пастата е по-обикновена, супата пак е вкусна, е по-интересна. Ама някой казва, че нещо, което не е много странен. Абе супата изберете, бе, изглежда по-добре, она е умряла паста, не изберете. Ами нямаме избор пастата, защото тя е продукт задължителен. Ека защо да? Който сме изтегляли в супата, няма паста. Има едно златно правило за дивеча. Готвите или 3 часа, или 30 секунди. Камелия. Погледни този цвят. Много хубав. Розов цвят на гърдите на фазан. Кани ме да го опитам, наистина. Да. За съжаление не мога да кажа също за твоята паста. Определено не ме кани да я опитам. Изглежда доста кафява и безлична. Суха е, липсва сос, липсва финален штрих. Просто сварено месо, сварени моркови, объркани кедровите ядки не са запечени даже. Съжалявам, наистина не мога да опитам. Ей, имаше и начупена мащерка вътре. Стига сега, шеф Ангел. Хареса ми, че сте направили 3 неща от протеина. Имате чипс от кожата, приготвили сте гърдите, имплементирали сте и бутчето. Сос от боровинки. Поздравления. Поздравления. Точката е за вас, червени. Тартар от тежко бонфиле. Крема сирене от кашу с домашно хлебче да бъде като комплимент към него. Класически стейк от телешкото, карамелизирано, карамелизирани моркови. И сос от телешкото и бяло вино. Впечатлен съм. Две текстури на месото, две техники. Веднъж стек, веднъж тартар. Чудесно. Това тартар, защо изглежда така слепнал? Кой приготви този съвършен стек? Браво, Емонел. Наистина, отлична работа. Кой приготви тези преварени и безумно сладки моркови? Аз, шеф. Ти пробва ли, като си честно? Да, честно ги пробвах. Опитаме и лука. Същия автор. Има време да ги опитам. Бяха си сладки, нали? Това е идеята на карамелизирания морков и лук. Да имат пържено сладък карамелизиран вкус. Не, разбира се, не, това е целта. Аз няма какво да коментирам на тази чин. Изглежда ми много странно тартара. Не знам какви други ингредиенти е вмъкнал Емануел, но може да дължи на две неща. Първо да използва твърде много сос или горчица или каквото е друго там да го е размесвал. В смисъл, когато обърквате суровото месце, то започва много да слепва. Представете си кайма, която просто бъркате и не спирате да я бъркате. Активират се белтъчините в нея и започва едва ли не да се пресича. Той застава по-мазна една такава. И така ми изглеждаше и този тартар. Но за стека, поздравяваме, имаше наистина добър цвят. И разбира се, като за капак на абсолютно всичко това, превъзходните сладки зеленчуци на къци. Крема сирен от кашу. Да, шеф. Той е към... Какво има вътре? Към тартара. Кашу, лимонов сок, хранителна мая. Ужас. Не. Доста диетично. Толкова диетично, че не става за ядене. За вас сме приготвили бонфиле. Приготвили сме сос жу, който е със соя сос мащерка. Направили сме гратин от 2 вида картофи, пюре от моркови, 2 вида аспереж, глазирани в масло и лимон. Няма как да не започна с едни леки аплодисменти. Презентацията ви е много фина. Благодаря, шеф. Кой измисли презентацията? Всички заедно, шеф. Абе, нещо не ме грабва тая презентация, ако трябва съм честен. Пюрето от моркови. Много приятно, гладко. Запазил си цвета. Идеята за пататник от няколко цвята картофи. Респект. Соса. Брилянтен. Допълва чудесно всеки един от компонентите в чинията. Благодаря, шеф. А месото... Месото очевидно е приготвено съвършено. Последна точка за вас. И победа за вашия отбор. Браво. Браво, бе. Браво, супер, много се радвам за тях. Наистина се радвам, защото крайно време беше да почна да падат тия хора от звездният отбор. Но да ви кажа честно, едва втори ден, ако не се лъжа, максимум трети, малко почва да ми се размиват и да ми се губят, откакто вкараха новите попълнения.
И най-силно впечатление от всички ми прави именно Кристиан. Така че този човек според мен ще продължи доста, доста напред. То главно, поне за сега, защото не сме го виждали в кой знае каква друга светлина, освен да прави някакви меса и да виси на станция месо и риби. Всяка загуба се плаща с директна елиминация. От вас очаквам сега да елиминирате първият, който ще напусне отбора ви. Аз имам новина. Бремена ли? Аз влезнах в Hell's Kitchen с благотворителна цел, а именно да популяризирам каузата на УНИЦЕФ в България, не на насилието над деца. Смятам, че моето участие изпълни тази мисия и затова смятам за редно и честно да спестя елиминацията на моя отбор. Аз ще уважа това, което каза. Това ли е окончателното ти решение, Деси? Да, това е окончателното ми решение. Деси, за теб Hell's Kitchen приключи. Можеш да си вземеш довиждане с останалите. Благодаря от сърце. Да. Ами, добре, аз всъщност не се бях замислял до сега, но в интересността се сече на епизодите и отборите ще намаляват все повече и повече, така че звездният отбор няма как да остане в същия състав. И не знам честно, нямам големи симпатии или пък фаворити или каквото да е друго било там от звездният отбор. Като цяло аз не виждам смисъл да има такъв отбор в Hell's Kitchen. Но се надявам, ако като следващия път носи същите маратонки или обувки или каквото да е друго там, ако звездният отбор загуби, него да изгонят, за да не ги виждам отново. И ако няма нещо по-интересно, което да се случи, директно знаете, минавайки на вечерната резервация. Сини, червени! Да, шеф! Готови ли сте с предложение за амюзбуш? Да, шеф! Сини, колко предложение направите? 2, шеф. Чудесно. Червени? 5, шеф. 5? Преизпълнили сте плана? Кой приготви този комплимент? Аз, Иван и Васил. Наталия, Иван, Васил. Какво има вътре? Наталия, презентирай. Това е инфлюентин шеф, в което има мус от червено цвекло, телешко, печено филе, отгоре е чипс от тиква, върху канапе, което се състои пюре от броколи и сос от селина. Соса чия идея? Моя шеф. На Васил. На пюрето? Моя шеф. Има нещо, което не е твоя идея тук? Останалите неща. Добре изглежда. Какво има тук? Фарс от пиле, с сос маринара и песто и кръмбъл от кедрови ядки, хляб, лайм. Семпл, красиво. Кой даде идея за този мюсбуш? Песто е на Виктор, кръмбъл е на Цанко и фарс е на мой, на майка ми и маринарата. Вие на кой бихте се спрели? Гласувайте, сини. На мен ми харесат и двата. На първия. Гласувайте за този комплимент. Да, бе. Решението е взето. Асен, що така се предаде? Бе? Гласува за комплимента на другата. Презентацията ми харесва повече другата. Така, има височина, има цвят, да, има техника. Това е вегетарианско предложение, за да имаме и местни вегетариански предложения. Добиваме свежа салата от фенел. Има ли лук вътре? И лук, червен лук. Може си го вземеш, ще си го задеш, изчезвай. Няма как да сервираме суров лук, баздящ като комплимент. Добре бе, добре бе, ще пангам се тая, да не сервираме таратори тука. Но както и да е, тъкмо се зарадвах, че някой предложи нещо вегетарианско, нещо, което не сме виждали от супер много време, особено и в Hell's Kitchen, само някакви месища готвят там. Не, просто е малко по-различно, когато не всичко е тартар от терешко или пък сьомга или не знам с какъв дивеч. Така е, харесва ми, но жалко, че не остави Мартин да се доизкаже, значи, ей! Нека да видим обаче останалите предложения. Кромит и чесън в суров вид, в амюзбуш, табу. Окей? Okay. Да, шеф. Иначе хубава идея за вегетарианско. Кой ще е следващия, кой ще представи? Аз, шеф. Поне мога призна това. Салата от хрупкав нудълс. Нудълс? Беше ли една от съставките в отпадъците ви? Не, шеф. Идеята е от остатъците да направите шедьовър. Не да ми правите още повече отпадъци. Наша грешка, шеф. Кой е последни към нудълса? Виолет. Да, шеф. Във всички останали амюзбуш предложения ли има нудълс? Моето няма, шеф. Цветомира, дай да им ти какво да прави. Това е моята къщичка, шеф. Имаме ряпа, шеф, бяла. Имаме свинско, сотирано с масло, сол и черен пипер. Ряпата също е първо сварена с моркова, после през масло, пак овкусена, шеф.
И после си направих такова... Много ми се доспа изведнъж, просто не мога. Ако с една дума трябва да опишеш това творение, да, на експресионизма, как би го нарекла? Еми къщичка, шеф. Че ми прилича на къщичка. Това от едно детско имаш, ама не мога да се сета кое беше. Ну погоди, Том и Джери. Едно... Патен стояки, Барбароните, Падингтън. Не. Какво? Шеф Ангел, ЕТ ТЕДИ, Powerpuff Girls, Billy and Mandy, Courage the Cowardly Dog. Така можем до утре, Шеф Ангел. Вие не знаете с кой си говорите в момента. Сини! Да, шеф! Слушайте внимателно първата и поръчка. Два пъти хрупкава баница, два пъти паста матричан, едно пирешко филена, два пъти салата мини. Да, шеф! Червени! Първата ви поръчка! Два пъти паста матричана, два пъти хрупка баница, един телешки стек, медиум! Два пъти свинско бонфиле, една пастърва! Готвим! 20 минути! Сини! Втората ви поръчка! Една паста матричана, едно фондю! По-късно! Пирешко филе и пастърва! А матричана и фондю 15 минути, окей? Давай! И се скараме двете поръчки заедно! Добре, няма ги чакам. Червени, нова поръчка. Даше! Три пъти фондю сирена, една салата мини, едно свинско филе, една пастървена паста матричана. Готвим. 20 минути. Даше! Внимавайте. Поръчката е за VIP гостите. Два пъти поширени яйца, един път без пушен пипер. Три пъти паста матричана. Мацоев. Даше! Една хрупкава баница. Това са стартерите. Готвят се веднага, дам ви 15 минути. Даше! Започваш готвенето, Мацоев, на паста във VIP-а. Нямам абсолютно никаква представа, но когато сложи сега очилата шеф Ангел, не ви ли прилича по-готин, когато също така казва поръчките какви са? Ау, надявам се отново да ги сва... Не знам, сега тотално се отклонявам темата. Все още не са почнали въобще нищо да готвят. За основно ще дадат три пъти телешки стек. Medium well, well done, medium. Два пъти пастърва, една гарнитура, картофено пюре и едно свинско филе. Не смятам кой знае колко налудничеви изисквания да има на жена, освен... Това с картофеното пюре беше малко странно, но както и да знаят, че в Hell's Kitchen правят големи, но големи промени. Стига да знаят хората как да си поискат някакви заместители. Сини! Да, шеф! Ви поръчката, едно фондю, една баница, една салата ми, два пъти поширена яйца, една паста матричана. Готви! Да, шеф! 15 минути, след това две пастърви, два стека медиум, два пъти свинско филе, едно пирешко филе. Да, шеф! Да, шеф! За основите 20 минути от сега. Това е тази попара, бе. Яспри. Спри. Дай тука тигана. Имам повече сос за другите три поръчки. Къде ти е то повече сос? Тука ли, в супата? Да, шеф. Супа, супа матричана. Цветомира, ела тук. Мале. След амюзбуша, сега ще трябва да покажеш на Мацоев как се готви паста матричана. Докато инструктор Цветомира води курсове за категория шеф мобил, в кухнята на червените се появяват първите проблеми. Станция сосове. Какво е това? Паричана карма. Млечен сос, айриан, американец, кой го прави? Аз шеф. Ела ти двамата. Ти си го приготвил, ти го издаваш. Да, шеф. Защо го издаваш? Опита ли го? Опита го на вкус, шеф, на пръста, но не го видяхме, че... Погледни. Ужасно, шеф. Погледни. Имаш 10 секунди да му направиш нов сос. Да, шеф. Не си я пробвал. Не, шеф. Пробва ли я? Не, шеф, откровен. Защо? Защо? Защото изключих, шеф. Изключи да пробваш? Да, шеф. Ами да, аз да пробвам. Извинявайте, шеф. Сини! Да, шеф! Заради Виктор... Готвите от начало! Да, шеф! Щеш да е хубаво да обясниш, шеф Ангел, какво толкова ни е наред на тая паста, но както и да е, трябваше да бъдем много драматични сега вече. Като махна очилата и стана старият шеф Ангелов. Крема сирене с билки, кой идиот го приготви това? Аз шеф! Пак ли ти, бе? Станислав, ти опита ли го този сос? Не успя да го опитам. Не успя? Да. А защо е при мен на паса? Аз го дадох на паса, шеф. Ти опита ли го? Не, шеф. Това е от вашия пост. Това е ваша отговорност. Да, шеф. Да, шеф. Червеният отбор имахме предварителна подготовка. Поговорихме си много кой какво има на стейшена, кой какво трябва да направи, когато влезем в кухнята. Виждам пълен хаос и нищо от това, което говорихме, не се случи. След своеобразния мастер-клас от Светомира, Мацоев най-накрая също може да представи на шеф Ангелов порция паста за проба. Бре, това супер много ме тригара в мене.
Още като го правеше в самото начало Мацоев, беше показан на шеф Ангел в първоначалната си паста, която дори не даваха в толкова голям детайл да видим колко течна е всъщност като супичка. Защо не ползва щипки? Моля ви, ползвайте едни щипки, дори тия, които държеше шеф Ангел. Те са просто пинцети за паста, които и аз също имам. В едно клипче много, много давно, когато ви бях споделял какви нови джунджурики си купувам за кухнята. Аз смах същите, дори ако не е малко по-големи. Ама както и да е, това няма значение. Просто са супер удобни да си захващате някакви продукти и да не си горите пръстите буквално. Защото сега това нещо, което прави Мацоев, трябва да си го правите вкъщи. Смисъл, пък аз дори нали вкъщи не го правим. Ева помериши филето пастърва. Малко не забравя ми, шеф. Малко? Да, ще го направим. Ирми се нада, затвори си очите, обърни се към мене. Ще направи веднага, шеф, много. Да, да. Генерал! Омръзна ми от генерали! Като направи ли си салатата? Не. Ли си ще тя направя? Салата, миди. Слушай ме. Фенел, лук, магданоз, лимонов сок, сумак, сол. Кали? Натали? Да. Фенел, лук, магданоз. Васко знае всичко. Всички енциклопедии е прочел. Затова му вика Даскала. Добре, сенсей, поведи напред. Къде ми е Фенела? Колеги? Ето. Аз не мисля, че това е нещо лошо в момента, защото е помена слабър, но няма нещо, което се повтаря още от предишния път, когато реагирахме. Виолета изтърва звездите на собствената станция в червена. Говори за това, шеф Ангел супер много я скастри и се скара. И тъна, и тъна. Но не се случи също с Васил. Макар че трябва да ви призная нещо, което се случва в последните няколко епизода. Колкото и да е арогантен Васил и да си има за най-великия и така нататък. Някак си, де да знам, лека по лека ми се издига в очите. Въпрос на време и на още много доказване. Точно с какви качества разполага той, какво може да покаже. Но за сега има достатъчно самоувереност. Нали? Прекалено голяма самоувереност, но на места много добре се намесва и помага на другите, според мен. Рибата! Стария е новия. Вип! Тата пикня, бе. Погледни, бе. Нов! Готови сте. Венелин плува в сос, а аз се чуда какво се случва. Вау! Чак така! Аз съм съдно от скандални ресторанти, знаеш, някой да ми излезе сос. Рибата запецва, няма отлепене. Но защо ти е залепила? Никога няма да я слагаш така напреко. Или така, само така. Давай. Това вече на нищо, това не мога се даде. Тъй, лечките почва да ми дава такъл. Какво сте ми се качили на главата? Оставете ме и сам мога да си пая на тази риба. Абе, не знам, имаше доста проблеми с тая пастърва. Надявам се малко да овладе ситуацията Иван, защото или прекалено много залепва и няма достатъчно дълготечност, или пък му е мръсна скарата, или пък нещо не е наред с самото филе, е било разкашкано при това. Но пък аз просто е така от любопитство реших да ударя една бърза пауза, защото показаха какви нудъл си ползват в Hell's Kitchen и ги има същия в Теско. Ето вижте какво държи Наталия в момента в ръцете си. Тази марка нудали на Gotan ги има и в Теско. Ето ги същите. Gotan Wok Egg Noodles, т.е. нудъл с яйца и 250 грама се продава за 2,39 евро. Като това е просто в Ирландия Теското, затова е в евро и 10 евро на килограма. Ми не е зле. Нека да продължим с Hell's Kitchen. Полентата се руши в ръцете ми. Това е заготовка на Кристиан, но явно неговите възможности стигат до това положение. На това ли викаш, имаме гарнитури? Ти ли го направи? Ти ли го направи, питам? Не, шеф! Кой? Аз, шеф. Крис! Ти нещо направил ли си на този пост? Да, направил си. Какво? Кое си направил ти? Останалите заготовки, които са. Какво си ми издал до момент? Ризото, пюре. Ризотото е мое, пюрето също. Само да кажа. Ту го издадох на паса. На паса, да. Ти да се приписва, човек, молеца. Кое да приписвам, бе? Казвам, че какво съм издал, бе? Я не ми викай, защото знаеш как ще хвърля ризотото. Спокойно, спокойно. На кой говориш? Съобразявай се малко. Ще кажа на кой говоря. Съобразявай се, казвам. Шефа пита съвсем други работи. Аз съвсем други. Ай, двамата алфи трябваше да се скарат най-накрая.
в това предаване. Кухнята стана просто срамен позор, просто долу виждате какви неща има, мръсотия, насякъде шеф Ангел залива венелин с някакви сосове. О, мега брутален епизод, направо. Жал ми става за тях. До сега не ми беше ставало жал, но в момента ми е супер жал. Лиглю! Слушай малко! Добродяйте! Не говориш на верите! Ей, стигайте! Мълчи, бе! Мълчи, бе! Палячето! Ще покажа! Дай своя добре, че мога! Мълчи, бе! Дай! Чуй ме само, ма! Отбора на първо място! Много ясно! Не се ядосе, чули? Да, чули! Направо ще го отрежа от всякъде. И просто ще ми се превърне в мишена и единството, за което се боря, е директна битка. Да видим кой е по-добър. И как гледа на страни към продуцента там, който се следя, не към камерата, как се обикновено правят синхроните. Все едно да бъде още по-заплашителен, като го казва директно в очите на друго човешко същество. Моля да се хора. Айде да реагираме на готвене. Стига си да драми. Тук сте за да готвите. Единственият, който крещи в кухнята съм аз. Да, шеф. Да, шеф. Заставате и двамата на станция гарнитури. Да, шеф. Имайте късмет да ми издадете нещо, което не е съвършено. Да, шеф. Гарнитури! Гарнитури! Да, шеф! Който каквото е приготвил от вас да го донесе на паса сега. Кой какво приготви от вас? Водата. Приготвих асперж темпура, шеф. Приготвих глазираните бели аспержи и приготвих милфилаш, шеф. Хубаво е, когато имаш добри заготовки, тия аспержи. Лично аз бях ги приготвил. Той просто си ги извади. Темпурата, която също бях я подготвил, само си ги потопи, запържи ги и шеф, аз съм бог. Станислав. Да, шеф. Какво имаме от тебе? Ризотото с турнираните моркови. Това не е ризото. Това е сутляш. И мерише на кисело. Тук проблема е отново в Кристиан, защото в базата в ризотото сложи толкова много вино, че просто аз да го пия или да го готвя или не знам. Червени, имаме следния казус. Кой от двамата остане на поста? Гласуваме. Не знам, много, много ме е странно. Супер странно, защото толкова много неща не съм съгласен с шеф Ангелов, а по принцип съм супер съгласен с него. Знаете, в предишните 4 сезона, когато сме реагирали, колко пъти съм... няма смисъл да го затвърждаваме отново и отново и отново, освен това, че когато Станислав беше казал вино в базата, просто искаше да каже, че те предварително си готвят ризотото. Тоест, запържват си зеленчуците, добавят след това и ориза, добавят и виното, деглазират, добавят и малко бульон, за да могат да го сготвят до 1/3, например. Още е суров, разбира се, самия ориз е твърд и трябва много бързо да го охладите, с което си го складирате в хладилника и когато имате поръчка, просто го вадите и го довършвате. За Кристиан да вдигне ръка. Който е за Станислав да вдигне ръка. Чудесно. Бай-бай, изчезвай. Всички обичат Иван, освен пастървата. Стигаме, Иване, бе, че бе. Изпочих за Иване, ще кажа, че за първи път Филип ради ба майката да му... Ами не става, човек, просто залипвате. Къде ще ослаш? Слежи на хартия отдолу, бе. Не, не. Не, няма да стане хартията. Изчега се около, защото не е хубава скарата. Иване, като опитен месар и скараджия, трябва да знаеш, че скарата трябва да се почисти, да се намазни и тогава слагаш продукта. Пред мен. Те са още малко, ще го оставя и го изкарвам. Чак въобще не искам да го паря, бе, майката. Солена, всичко? А? Солена му солена. Всичко съм го направил, човек. Сега ще е ще е майката и ние. Та вечер всичките майки ги изредиха. Много се извинявам на женската аудитория. Знам, че скоро беше 8 март. Абе, какво да ви кажа? Не знам действително с какъв е проблем. Аз още при това ви казах, че трябва да се пречи с скарата и да си намъзните и рибата, и скарата като цяло. И ето, че най-накрая сините издават. Сервис! Наско, поръчката за VIP гостите. Заповядай, рибите, стековете, свинското филе. А гостите на червените също имат поводи за радост. Сервис!
Наско, за VIP гостите на червените имаме два пъти поширени яйца, трите паста са вече на масата и една хрупкава баница. Заповядай. Двете хрупкави баници са за първа маса, заедно с два пъти паста матричана, телешки стек медиум, два пъти свинско филе и една пастърва. Взимайте баниците, ще се върнете за основите след секунда. И последната поръчка. Сервис! Започнахте тегаво, координацията ви липсваше, но на финала се справихте чудесно. Издавахме всичките си поръчки и имам и добра новина. Свободни сте, без да се номинират. Най-после и последната поръчка на червените. Два пъти стек, два пъти свинско, две баници, едни яйца и една риба. Благодаря. Издавахме всичко, макар за закъснение. Шеф Ангел, верно сега ще ги строи, обаче вижте зад Венелин, този хладилник, колко са наблъскани всичките продукти. Окей, овите са в фолио, както трябва, сигурно са сложили и дати или пък имена на тези неща, но продукт над продукт, ето е на последния рафт. Някаква тъвичка отгоре, някакви други пластмасови нещица, които най-вероятно са за пресни билки, ако не се лъжа. Тригърваме и това. Не съм доволен. Трябва по-хубаво да си контролират хладилник. Само по-хубаво да си подрежат нещата в филм. Това е супер разхвърлено, поне за мен. Имахте проблеми, но ги отстранихте. Издавахме всички поръчки. Това не се е случило до сега. Поздравления! И до тук с добрите новини. Сините приключиха първи. Това означава, че от вас чакам двама номинирани. Значи гъбите кой ги раза? Павката ти? Да. Така, ти полентата прави, да. И ориза, нали така? Да. От тия три неща мен ме издъниха от всякъде. Ей, това е, защото аз не знам кой като някой да седне на станцията. Ето аз, както не съм на гърндрю, кой трябваше да стане да взема аз всичките неща, аз да ги правя, разбираш, да отида от печата там и сам да си направя да знам, че няма да имам. Ама сега обвиняваш нас, така? Не, аз казвам, реално, ситуацията не знае, каква е. На коя станция казал ли съм, Павлин, ти си винове? Ами не, обаче казваш... Що си измисляш тогава? Но вика си машина... Ти ако си, как ще реагираш, ако шефът е изгони от кухнята? Как ще реагирам? Да. Трябва съм допуснал грешка, Станиславе. Аз само на Демко също бях. Ма добре, ето, аз дойдох тук, констатираме проблемите какви са и това е. На кого ви напомня обаче Кристиан? Замислете се в четвъртия сезон на Hell's Kitchen. Е така, с тия изблици на гняв и с посуването и с заставане на станция Месо и Риба. Да. И на мен също. Минаваме по номинациите, е всеки казва по кой и защо. По двама. Ами Венко заради сосъм. Какво правиш, бе? Е, аз си хубав, брат. Как ще ходиш, бе? Венко. Абе, стига, бе. Какво правиш, бе? Абе, глупости, бе, човек. Абе, стига, бе. Не, бе. Абе, стига, бе. Няма си кой никой стига. Глупости. Не, бе, иска само на... Я, по-сериозно. Значи, мисля, че в Уизер в момента има една оферта, където да пътуват двама човека за цената на един. Моля, да си хващат кувърчетата и Вероника и Венелин и просто да ги няма. Не могат такива хора, които преждевременно тръгват да си гласят кувърите и да ги вземам на сериозно. Като цяло Шеф Ангел в тотално, но тотално... Аз не знам какво решение ще вземе тази вечер. Най-логично да изгоня Венелин, защото му е най-удобен, ако трябва да съм честен. Там заради сбъркания сос. Макар че ако го изгони, него ще бъде налудничо, защото всички правиха грешки и Станислав се джавкаше. Може далеч повече грешки, които заради заготовките не бяха технически негови грешки, но както и да е, на никой не му пука. Кристиан остана в кухнята, т.е. получи добър вод на доверие и той не може да бъде пипнат. И какво да ви кажа, някаква супер странна ситуация, в която трябва да има един изгонен, аз действително не мога да ви кажа кой трябва да е той. Има новина. Ако беше върхът, нямаше да правиш левашки грешки. Нито пък да пискаш в безсилието си да ги поправиш. Когато имаш претенции да си номер едно, ти трябва и покритие. А твоето се лющи здраво, Венелин. Да, шеф. В кухнята страхът не е добър съветник. В Hell's Kitchen не правим сърдечни операции,
Не скачаме с парашути. Няма нищо страшно. Ама ти се панираш всяка вечер. Като ти върна някой компонент, очите ти стават на палачинки и започваш да заекваш. Дън-дън-дън-дън-дън-дън-дън. Венелин, ще се справиш ли по-добре следващия път? Да, шеф. Ще се паникьосваш ли? Не, шеф. Ще си проверяваш и заготовките? Да, шеф. Ще правиш ли проби? Да, шеф. Ще даваш ли на колегите ти проверени компоненти? Да, шеф. Бръж се в срока. Благодаря. Станислав. Да, шеф. Свали куршката. Станислав. Да, шеф. За да си добър готвач и лидер, трябва да воюваш всеки ден. Трябва да си готов да посрещаш удари и в лицето, и в гърба, и от чужди, и от свои. Защото всички искат да ти вземат мястото. Всички искат да ти вземат куршката. А ти трябва просто по-чист. Та прилича на парцал. А така, я не ме залъгвайте, шеф Ангел. Това е нова ти курка. Искам да заслужаваш всеки един момент. Е, много ясно, че няма да изгони никой шеф Ангел. То сега так му се завързва драмата. Тия двамата има още колко много да се карат. Има да бъдат кръвни, смъртни врагове. До последния ден. Не, беше гонят се. Не знам да ще бъдат чак пък до последния ден там. Особено Теодор, като го изгониш в началото. В смисъл, хронологически този епизод в началото, когато реагираме на него, изгонваме си, може ли да вземе второ тъпо решение в същия епизод. Обаче, да, не че съм голям фен, но много добре знаете. Той добре се представяше преди това. Поел ездите, доказал се до някъде, като човек, който може да води останалите. Така че според мен наистина заслужава още един шанс. За Венелин те първа има още да се доказва, макар че беше водил кухнята и ги беше извел към победа. Но някак си ми е супер объркан и притеснен и аз не знам какво се чувства с този човек, дано скоро да се съвземе. Както и да е. Супер много ви благодаря. Чудили сте от своето време. Надявам се да сте забравили да сте научили по нещо ново. Пишете коментари, абонирайте се, ако не сте все още за канала. Супер много помага. И до следващия.